Здравейте на всички! Днеска реших да ви покажа как да си направите GTA Vice City. HG много е лесно. Отивате в Google и пишете Замунда. Тъй, отивате в торенти. Къде сте свикнали там? И пишете GTA Vice City. Търсите. Така. Ето това. Теглите го. Сега, инсталацията не е трудна. Лесно се инсталира. Мога да махна, ще махна играта и ще ви покажа как се инсталира. Ще го спра на пауза и когато стане ще ви покажа. Така, отново сме тук. Така, теглите си Grand Theft Auto Vice City. Така, теглите си го. Избирате къде да ви е. И си го делите. То бързо се тегли 1 гигабайт. 29 мегабайта. Не е много. При инсталацията ще ви е на друг език. Мога само това да ви кажа. Така. Извинете, някой ми пише. Да, казах на един мой приятел, че правя клип. Няма да му отговоря сега. Късно. Айде направо ще го спа на пауза. И така. Отново сме тук. Значи ви се появява това. И трябва да изтеглите Diamond Tools Lite. Трябва да имате. Тегли се пак отдано да пишете Diamond Tools Lite. Теглите си нормално най-новата версия. Тъй, отивате в Diamond Tools. Натискате плюсчето да се стартира, нали? Там дето ви се е изтеглило. Ето тук, Grand Theft Auto Vice City HD. Цъкате на него, добре. И отвори за да се покажат файловете. И тук Vice City Exit за setup.exe. Нещо такова, подобно. Трябва да се изчака малко инсталацията тук. Нещо се инсталира, програмата за инсталацията. Да махнем това. Това ще махна, че не ми трябва. Сега ще поне мисля, ето на друг език е. Така цъкате тук. Така си избирате къде. Старки. Само че в D-диск ще е по-хубаво. Филм. Мисля в филм. Ок. Така. И така. Сега при инсталацията то не е чак толкова бавно. Сега може да махнете някои файлове, като не ви трябват. Тук какво ми беше писал, след колко минути ще е готово. Така.
Дали ще тръгне, би трябвало да тръгне. То по принцип на Windows XP тръгва. Няма как да не тръгне, нали? Да поизчакаме. Малко лагва нещо сигурно с инсталацията. Направо ще го спра на ако искате приоритета напред. И отново сме тук с бомбата, която се инсталира. Така. Това беше, ето, пускате GTA Vice City. Ако има проблеми, не знам, защото аз един път се опитах да направя оригиналната версия, но не ми стана. Ако има проблеми тук, трябва да имате... В принцип, всъщност, ако тук трябва да имате нещо като ето нещо като този бин, ето msa32, .dll. Трябва да го имате. Не е задължително, щом стеглите тая GTA Vice или някаква BG. Така, отваряте се и си ви върви без проблем. Дано съм ви помогнал. И за сега довиждане от мен. Аре, бай!